за Възкресение Христово родителите на малкия Борил, Диляна Попова и Асен Блатечки решили да направят една малко по-нестандартна украса, за да го зарадват. Сега обаче ще включим Диляна, самата тя да ни разкаже, ако може и да ни покаже тази украса. Диляна, здравей! Здрасти! Много се радвам, че те виждаме рано-рано сутрин. Ставаш ли рано сега, когато всички сме затворени по домовете си и можем да си поспиваме повечко? Без нас, да, що говоря в множество число. Ние повече, да, много ти променихме режима и сега се опитвам да го вкарам с някакъв ред. И почнем да се набивам паника за 9 часа всяка сутрин, защото иначе ставаме някъде към 11:30, 12:00. И наистина времето минава много бързо, дните минават много бързо, обаче някакси започна много, много късно да си лягам съответно и така. Да. Трудно ще влезем в някакъв режим. Ами, да, влиза и тогава в режим, защото психолозите казват, че е добре в това време да спазваме някакъв режим, вместо да правим това, което казваш, че вие сте започнали да спите до късно, да лягате късно, да не се гримираш, да не се обличаш, връщай се обратно към обичайните неща. Сега обаче ми разкажи за тази украса, какво сте направили за Борил за Великден? Ами, то беше малко такова преди Великден, всъщност, изненадва, защото той все още е улов по динозаври, и това му е най-голямата мания. И просто решихме да, понеже динозаврите все пак си излипват от яйца, цялата връзка на яйцата, които ще бодисваме. И му направихме такъв тип, като украсата беше Jurassic Park, той си го избра, като джунгла с всичко, което имахме вкъщи, с неговите играчки. И просто му нарисувахме яйца на такива динозаврски. Виждаме те в момента как рисуваш. Бая и игра е паднала май покрай тази украса. Еми, играчка си беше, да. Подреждането после също. Че хубаво. А той е много запален по динозаврите до такава степен, че независимо, че е много малък, казва, че иска като порасне, нали така, това да прави, да изучава динозаврите, изследовател, да пътува. Да, да. Той иска да върне динозаврите на земята отново. Казвам, че тя да ги възстанови. Много готино. Какво кара ли те да му четеш книжки за динозаври? Иска ли само такива филмчета да гледа? Ами, да. Да. Аз опитвам да прокарам все пак и нещо друго. Защото почвам да се притеснявам, че това минава в някаква мания. Но така да, по-скоро го оставам да се развива в свободно сега, докато му е интересно. Юли пита колко пъти е гледал Jurassic Park и гледал ли е или всъщност го е страх? Гледал е, всичко гледа по много пъти. Ами до миналата година го беше страшно, вече до тази година го гледа поне 3 пъти. Да. Чудно дете, виждаме го как се занимава и как рисува. Диляна, кажи ми, ти днес се боядисват яйца, станала си рано, успя ли да боядисаш яйца? Освен тези, които си направила като динозавърски. Не, още не съм. Сега започвам. Ще ти дадем много готини идеи днес. Супер. Въпреки, че ти като човек, който рисува, сигурно имаш безкрайно много идеи, но сега ще видиш и нашите след мъничко. За първи път няма да празнуваш с родителите си. Да. Всяка година иначе сме при тях. Тази година няма. Какво ще направиш за Великден? Ще бъдете само вкъщи само тримата, сигурно, или? Ами, да. Вкъщи ще си бъдем. Нещо специално, ще бъде смейца. Козунак. Всичко, което... Ще направиш ли козунаци? Не мога да правя. Ето и за това ще ти помогнем. Стига да опитвала ли си? Оказва се, че не е чак толкова сложно, колкото всички се плашат. И днес светлето ще покаже. Ами, не съм се опитвала, но ми се струва, че трябва много време. Те не стават ли първо там цяло да наноси или после нещо да се блъскат 100 пъти? Не знам, струва ми се много сложно. Но пък разбрах, че имаш някакъв любим, който на мен ми прозвуча много интересно. Не съм чувала козунак с халва. С халва, да. Аз съм си го поръчала, тук имам едно много готино магазинче срещу нас. И той е пъкарно всъщност и там съм си го поръчала, така че ще си го получа. Много добре звучи. Чувала ли си за козунак с халва? Да. Наистина ли? Да. Можехме да вземем и да направим. Гала, ние ще направим с 3 други пълнежа. Добре. Който иска да си направи и с... Едно си имате други пълнежа. Имаме си, да. Диляна, стоите ли вкъщи или си позволявате да излизате по някакви ангажименти ти, Асен? Ами, не, стоиме 90% от времето сме си вкъщи, да. То ангажименти почти няма, така че общо взето.
Полудявате ли? Нещо да напазаруваме или... Ами, има моменти, да, в които вече сме леко изнервени. Може би просто някакси то неактивен начин на живота. Аз забелязвам някакви неща, които ми е супер странно, че се случват. С кожата на детето ми, например. Аз никога не съм имала толкова лоша кожа. Ма защо? От какво се... Смятаме, че... Би трябвало да не слагаш грим сега и да ти е добре да си почива лицето. Именно, защо? Да. И много, много често имам време да си правя маски. Въздухът би трябвало да е по-чист. Все пак, една идея. Но, ами не знам, или по някакъв начин се чисти, или нещо се случва. Няма обяснение. Чисто физически също аз се събуждам хваната всяка сутрин. И започнах, просто направих програма и тогава за ставането. Сутрин се правя по един час упражнения, първо разтягане и после все пак и някакво натоварване. И някакси, не знам, трябва да влезем скоро в някакъв ритъм, защото според мен това ако продължи прекалено дълго. Не знам как ще излезем от. Ама се справим, де. Въпросът е, че вместо си почиваме, както си мислихме, че нали, е супер готино. Защото имаш един момент, който ти казва, но много яко да си карантина, нали, да не трябва да работиш, само си почиваш, едеш, пиеш, гледаш филми, четеш книги. Но всъщност нищо хубаво прекалено май не е толкова. А като казваш това, говорили сме с популярни хора, които си признават открито, че това, че са затворени толкова дълго заедно в къщи и не могат да избягат, да отидат някъде, да срещат с други хора, води до това, че се поскарват доста често. Карате ли се или напротив, спокойно вие? Не, не се караме. Това не е проблем. Понякога просто изнервяме и се усеща някакво напрежение, но не се караме. Как забавлявате? Но все пак цялото бездействие и това, че не работим всъщност, ни потиска много. А как забавлявате детето? Той предполагам, че в тая възраст има много енергия, иска да тича, да излиза. Да, това ни е най-големият проблем всъщност. Че трябва да прекъснат тезнихаме някакви неща, които... Защото най-лесно естествено телевизора и таблета. Но аз се опитвам някакси, направихме му един час на ден таблет. И два часа телевизия, което да е на цял филм, че да си го раздели някакси. Цялото това нещо разделено в деня на няколко части, за да не се натоварва, защото аз виждам, че той си изнервя също така много, когато прекалява. Той е мъничък, обаче въпреки това от детската градина някакви задачи дават ли онлайн, защото онзи ден си говорих с Ралица Паскалева, детето им Макси е в ясла, съвсем мъничък, и въпреки това от яслата им дават някакви идеи, пращат им неща, които е добре да правят, да работят с детето. Да, в детската градина им дават задачки. Всеки ден във Фейсбук има група, дават им задачки и всяка събота всъщност си правят Zoom. Урок един час, който е за всичките деца. Но все пак на него му липсва физически контакти, играта с деца. Това е което най-много го измъчва и го виждам, че всеки ден се моли. Айде моля ти, като свърши карантина, искам да се видя с някой, искам да играя. Много е трудно на дете, да, да го затвориш толкова дълго време на едно място. Така е. Асен ни беше неодавна на гости. Тогава си говорихме за филма за Буров. Тък му беше минала премиерата и веднага дойде изолацията. Той каза, че това е смъртоносно направо за филма. Ти какво мислиш? И въобще, говорите ли си за това какво ще се случи с професиите ви, неговата, твоята... Ами при него мисля, че малко по-притеснително една идея положението, защото всъщност всяка вероятно театрите и кината ще ги отворят последни. Иначе относно филма, просто надявам да възстановят някаква сесия от септември, защото реално имаше един или два дни, в които вървя и затвориха кината. Но при него, да, при него не знам... Не знам как точно ще се получи нещата. Надявам се, може би на някакви открити цени или дякото. Просто ще мислят някакви варианти, но реално наистина за свободните артисти е много неприятно положението. Така е, така е. Неприятно е за всички. По никакъв начин не се впитваме в никакви... никакви форми за подпомагане или каквото и да било. Така че ще трябва да се справим с това.
Ти се справиш. Имаш си, освен... Аз съм малко по-добре, да. Наистина, понеже много работи онлайн и реално в момента пък онлайн магазините се развиват много повече. Има огромен трафик за продажби, не съм сигурна, че се осъществява много, но пък при мен има малко, не чак толкова тясно, свързано и зависимо от това положение. Кажи ми сега, ти остава повече време наистина и за любимото ти нещо, дизайн, рисуване. Още в началото си направила маски за най-близките си хора. Правих, да. Първите две седмици може би само това правих, маски. Но честно казвам се и това ми писна. Изчерпах се. Сега съм решила да почна да си преправям някакви неща от гардероба. Да преправяш? Преправим, да, но ми се иска да започнем някак си да... Нов живот на старите дрехи? Да се носиме, да, старите дрехи, да се опитваме по някакъв начин да ги обновиме, да не изхвърляме някакви неща, които просто защото има големи вериги магазини, които пълват някакво производство и ние си купуваме за смешни пари. Просто ги носим един месец и да ги изхвърляме сколкото за буклук, защото това е буклук, който много трудно въобще се разгражда. Или пък поне да ги носим на някакви специализирани пунктове, които са определени за това нещо и те да достигнат до някакви други хора и да имат реално втори живот. Да. Не, или да отидат на правилното място, да се използват в машиностроенето или някъде, където им трябва такъв тип. Сега съм решила да си направя примерно два чифта, един или по някакъв начин да ги направя така, че да ми бъдат много интересни, но пък да използват самия материал. Направи ли на Борил маска с динозаври? Ами да, разбира се. Даже ето я. Я да видя. О, страхотно е. Много хубаво. Еми няма, всичко е динозавър, да. Добре, Диляна, да сте здрави. Имаше всъщност и в неделя имен ден. Как го отбелязахте? Аз по принцип нямам имен ден, поне до сега. Защо билката Дилянка не е ли свързана с името? Тя е нейният ден. Мисля, че е нейният ден. И на Цветница. До една 20 юни. Може, мислех си, че празнуваш. Нищо, да ви е хубав сега Велик ден и да празнувате. Хубаво, макар и в така само тримата. Ще има други празници. Надявам се скоро да свърши това време. Да сте здрави. Разбира се. Нидия, благодаря. И аз ти благодаря. Така е. Хорицата правят маски, седат вкъщи, шият, рисуват, украси. А вие никой не ми... Анди пита оне ден какви нови умения. Зрителите казаха от вас, никой не чух да е развил някакво ново умение. Нещо имаме да ново е направил. Умение. Какво бе, че може би да добре вкарваме забравено... топчета в теникия на купа? Не, то е може би добре забравено старо, но все пак стоенето на чин си е едно умение, нали, Илиански? Кажи ние, поне си Илиански умение. Развихме ново умение.